И от блатото на черното тото нагазваме директно в блатото на стадиона на Локо София, Софийския квартал Надежда. Там гостите от Марек дойдоха с нагласата да играят футбол. А столичани им предложиха лечебна процедура с скална баня. Като гледам, столичани вече нямат никаква нужда да ходят до Наречен или по море. Достатъчно е да отскочат до стадиона в Надежда. Това е спортен свят. Изкален! То изчистване на името.